хотелската стая. Вратата се отваря. Дай ми 5 минути и ще те разкопчая. Пак си тука, бейбе, ще ходим ли с тебе, леле. Дай го запаля, дай да ходим към рая, защото марата пак ме замая. Бутам до края, казах и сори, а те се отчая, защото не сме ходили пак до края. Спри да занимаваш с мене, защото всичко е до време. На мене изобщо не ми дреме, аз съм добре бе, паля ма себе, а ти ходи, прави ми бебе. Дадох и Мара и тя се замая. И ся ми се моли да ходим в хотелската стая. Вратата се отваря. Дай ми 5 минути и ще те разкопчая. Защото закачаш ка дрога, пак ли ще ме замаяш? Закача, не може да вземе решение малката. Няма да говоря с тебе много, свей ми масето и подай ми запалката. Пак ли се с мен до сутринта, с мен сгушена, покрита с кърпи, пак пияна, дадох и моля и тя го запали. И после ми вика, че не сме и го дали материала, пак сме прибрали. Ще те разгадая каква си, не се крие баси. За тебе си мисли на тераси. Тебе, кой те дразни? Да, тебе, кой те дразни? Дадох и Мара и тя се замая. И ся ми се моли да ходим в хотелската стая. Вратата се отваря. Дай ми 5 минути и ще те разкопчая.